ще ви покажа как да си направите Delta K. Отидвате на Receive K, Copy Link. Така, ще ви излезне с това. Отивате, моля, изчакайте. Ако не сте натискате това бутонче, това и трябва да ви излезне точно това. Отивате на Get Link. Отивате на Watch Ad Continuum. Отивате на Skip Ad. Отивате на Open. Отивате, моля, изчакайте 5 секунди, когато стане бяло. Така. Ако не стане пак това, после пак го натискаме. После пак, докато не стане. Така, ето сега, ето го. Отивате в Roblox. И така, отивате про Kevin. Джойвате. Където искате джойвате, но аз пия про Kevin. Така, отивате на Key-Examp. Това да го взимате Continuum и сте готови с Delta сте.